Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Неделник. Различният поглед към изминалата седмица, различният поглед към новините, които ви представиха и още повече към тези, които не ви представиха. Започваме по малко по-различен начин днешното издание. Волен Сидоров тази седмица даде интервю за банкер. Какво каза пред изданието лидерът на партия Атака? Наш екип беше на място. Цялата група, всички партии в нея, на ФСБ, ВМРО, Атака, сме против. Тук стана едно разминаване между това, че господин Каракачанов в едно експромтно интервю така пред журналисти, според мен, хвърли идеята за референдум за трети пол, гей бракове. Валерий Симеонов възрази, че не, това не е съгласувано и действително между нас то не беше обсъждано. Това го е вероятно така призвикал, но това не означава, че той е против, че той е за Валерия, за Истанбулската конвенция. Той също е против. Не винаги има възможност да се съгласуват нещата, които говорим, а медийното присъствие е ежедневно, ежечасно. Ти не можеш да знаеш кога като вице-премьер ще се скупчат камерите и ще ти зададат въпрос. И не винаги е възможно да кажеш, ами чакайте малко, сега ще отида да се гласувам, нали? Това е динамиката на политическо. Искате да кажете, че те не си говорят през медиите? Не, не си говорят през медиите. Имаме общуване, просто понякога единия смята, че нещата, които другия казва, са в повече, но това пак казвам, това е въпрос на, и на характер, и на стил, и на изказ, ако щете, на начин на говорене. Всеки си има своя начин. Като обобщение мога да кажа, че вътрешните ми отношения не са под въпрос, не са в някаква криза. И аз смятам, че така трябва да остане до края на мандата, тъй като сме се обединени за това. Да се свърши работа, все пак още 3 години и нещо, и почти половина има пред нас, за да се направят доста още неща. Трябва ли да има въобще референдум за ратификацията на Истанбулската конвенция и какво трябва да, точно трябва да бъдат питани хората, защото знаете, че БСП има предложение за референдум, то и господин Каракачанов. По-скоро Каракачанов беше неговото като реплика и реакция на идеята на БСП, а идеята на БСП пък си е чист пиар, защото точно по тази тема не мисля, че трябва действително да се харчат пари. Тук съм Валерий Симеонов е прав. Ако ще се правят референдуми, има много по-сериозни теми, икономически, енергийни, развитие на модерни технологии, нещо, което засяга наистина живота и стандарта на българите. Сега тук просто имаше много остра реакция от обществото и правилно по Истанбулската конвенция, църквата взе позиции. БСП видя удобен случай да така направя пиар акция. Логично, и аз да съм опозиция, аз след се вика, ще го пробвам. Но не мисля, че е нужно да се питат хората за или против Истанбулската конвенция, защото тя съдържа в себе си различни текстове. Някои от тези текстове няма как да ги отхвърлиш. Насилието над жени, на деца, естествено, не можем да го приемем. В същото време обаче отваря вратичка за и джендър философията и прочее, която за българите не е приемлива. Поне голяма част от българите не е приемлива. Но това не се решава с референдум. Би трябвало да стане като по-скоро като мнение единство на политическия елит, съответно да не се приеме конвенцията в парламента, съответно да се покаже на тези, които натискат отвън, защото натиск има, да се покаже, вижте какво, тук, нали, не всяка страна и всяка нация в Европа е съгласна с това. Това не ни прави по-малко партньори или по-некоректни, просто по тази тема е такова положението. А трябваше ли да се пита Конституционния съд, което пък ГЕРБ скани да направи? Не знам дали беше нужно това, защото то няма акт, за който Конституционния е минал през парламента. Разбирам да имаше гласуване, за да се произнесе Конституционния съд, защото той, така се каже, играе ролята на горна камера. В случая не виждам необходимост, но ГЕРБ просто видяха острата реакция. Честно казано, те видяха, че имам остра негативна реакция на конвенцията и, така се каже, прехвърлиха горещия картоф. Да. Това е...
Някои анализатори виждат в реакцията на всички партии всъщност опит за привличане на избиратели, да се харесат. То това е неизбежно, няма как да го има, тъй като партията се, тя стои, тя просто съществува през избирателите си. Ако нямаш избиратели, няма партия, нямаш присъствие в политиката. Така че е логично да се търси одобрението на избирателите и въпросът е как то се търси, дали по така един по-коректен начин или чисто спекулативно. Понякога ги има и двете, виждаме ги. Но е логично партиите да търсят или да търсят симпатията, одобрението, адмирациите на избирателите. Няма как. ГЕРБ ли е големия губещ от цялата истерия, която настана? Зависи от тях дали ще станат губещ. Ако продължат разумното си поведение, в смисъл аз имам предвид, аз ги поздравих, благодарих за това, че те оттеглиха. Ако продължат тая посока и не настояват... това не е само временно, а вземат трайно решение, че няма повече да се занимават с тази конвенция, те няма да се губеш тогава. Напротив, ще си спечелят червени точки, дето се вика. От тях зависи, всеки си прави сам нещата. Може това е любопитна подробност, че една конвенция, която дори не всички са чели и разбират за какво става дума, предизвика такъв отговор в обществото, дори протести на улицата, а нито една друга тема, като корупцията, като цената на водата, несправедливостта, липсата на правосъдие, не може да изкара хората на улицата. Значи от тези теми, които изброихте, само цената на водата е конкретна. Другите са абстракция. Корупция, липса на справедливост, това са абстрактни. Къде точно липса, как точно? Корупция, да, има е, обаче дали пък наистина сме най-корумпираната държава? Аз не съм съгласен с това. Смятам, че ни насаждат едни такива внушения да се самобичуваме, да се нещо да се чувстваме виновни пред големия чичо от Запад. Много по-гигантска мащабна корупция има в западноевропейски държави, в САЩ и така нататък. Давал съм примери в мои статии и предавания много. Дали трябва хората да излизат? Да, за цената на водата съм категорично съгласен. Ние лично Атака е правила неведнъж улични мероприятия, митинги, протести за повишаването цената на тока. Сега сме част от властта и нещата не би трябвало с протести да се, от наша страна да се решават, а с намеса. Аз вече предложих да се направи поправка закона за да може да се смени състава на КЕВР. Дали това ще даде гаранция, но все пак и да има по-пряк начин на контрол върху тази комисия, защото през нея минават цените на вода, ток, парно. И да, за цена на водата съм съгласен, хората би трябвало да излизат, както 13-та година излязоха за цени на тока на движение. Но като че ли, като гледам хората, населението, българите, те са изморени от излизане или пък са не вярват, че излизането на улицата ще доведе до резултатност. В момента това, което виждам така общуването е, че те по-скоро разчитат на тези, които сме в Народно събрание или в изпълнителна власт, да направим така, че да защитим техния интерес. Стараем се. Сега по време на председателството е много удобно да се протестира. Виждате сам, че само който не излезе да протестира, той не получи. Примамлив момент е, вярно, но видяхме, че тези протести са от типа перформанс. Вид художествена постановка, в която едни хора излизат, за да се покаже, че има протест. Това беше доста забавно, когато при откриването на председателството на Народния театър всички медии съобщаха как в София има 9 протеста, като в тях включваха и този митинг или там улично мероприятие, което беше всъщност в защита на решение на Министерски съвет. Става дума за Банско. Да. Той беше протест, беше защита, но така. Но виждаме, че след това, то ще продължи 6 месеца това председателство, няма такъв хъст, такава енергия да се протестира истински. Казвам го, защото аз съм от
последните 13 години, може би най-опит, най-голям опит в улични протести, в сблъсъци с полиция, в какво ли не просто. Това в мемуарите ще го описам един ден. Така че не виждам истинската енергия, която да тласка хората да протестират. Видяхме тези, които се наричат зелени и така нататък, които действително събраха, имаше преди седмица-две, така доста мащабни техни улични протести. Там пък вече, ако не знам дали да ни задем времето и пространството, да не влизаме в тази тема, защото тя беше достатъчно обяснена, че Пирин не е заплашен, няма никой да го сече, но нужда от втори лифт, всеки казва, че има. Еми, как да се направи така, че да не пострада природата? Има нормативи, има международни изисквания. Смятам, че министър-председателят няма да позволи нещо, което да влезе в противоречие с международни правни и наши норми. Тук просто има и политическо присъствие, защото в тези зелени протести видяхме хора, партии, които не са в парламента. А как ще коментирате новия законопроект, който внесе Делян Пеевски заедно с двама свои колеги от ДПС за медийната собственост? Не съм се запознал с него, ще го видя. Накратко ще кажа, ако има положителни неща, които оценим в групата, ще го разгледаме. Ако има неща, които преценим като положителни, защо да не го подкрепим? Не е важно кой го внася. Ако нещо е добро, може да се подкрепи. Между другото, в предишни парламенти Атака беше внесла поправки към този закон, който задължава да декларираш имуществата си, както и всеки народен представител, общински съветник е длъжен да декларира какво има до получени заеми, до семейството му и така нататък. Това нещо ние го продължихме този списък с предложение да влизат собственици на медии, пиар агенции, социологически, включително до телевизионен водещ и редактор. Но мисля, че 12-та година го предлагахме или 13-та. Също е нещо, което може паралелно с това, което говорите сега да се предложи, защото не вярвам някой да има против да има прозрачност, както собствеността на медиите. Една голяма медия в момента, основна телевизия, е офшорна фирма. Сега някой ще каже, това не е престъпление. Да, не е, но прикрива истинските собственици, прикрива и т.е. дава възможности за да се данъци да не се плащат на държавата. Така, един от големите проблеми, които повдигнаха работодатели, или който не е всъщност от днес, но се задълбочава, това е за липсата на кадри, работна ръка. Не смятате ли, че освен демографската криза и самите работодатели имат вина, защото те не желаят да плащат по-високи заплати на българските работници, а в момента напират да се внасят хора отвън, от Молдова, от Украина? Това е тема, по която в момента работи най-интензивно Министерство на икономиката. А там се работи, наистина може да към министъра да се обърнете, той ще обясни по-подробно. Там се работи по програми, които да дават възможност за обучение на хора тук, при което държавният бюджет участва. Разбира се, работодателят трябва да участва, защото после тези кадри ще бъдат при него. Тоест нещо като възстановяване в съвременна форма на това, което едно време бяха техникумите, които ти излезеш с професия, с занаят. И тогава, разбира се, имаше на друго разпределение на труда, но сега виждаме пак този дефицит на кадри. Това е, аз като бяхме с Емил Караникол, с други депутати в моя избирателен район Ямбол, там имахме среща с представители на бизнеса, над 60 човека дойдоха. Местния, само тамошния. Всички до един обясняваха проблем номер едно, липсата на квалифицирани кадри. И вече другите проблеми бяха много лесното излизане в болнични, така, играта с тези социалните моменти. Но липсата на кадри трябва да бъде обща грижа. Работи се в момента, има... Не мога да влезе в подробности, но знам, че много интензивно амбициране Караниколов, неговите заместници, шефовете на агенции,
тия, които се занимават с малък среден бизнес, с програмите основните, да се направят индустриални зони, да се направят така система за обучение, че много бързо да може бизнеса да получи квалифициран кадър. Бизнеса трябва да е кооперативен в този случай, не да се държи наострено и да викаме какво правите там. Според мен тук е дошъл момента вече частен бизнес и държавна изпълнителна власт най-после да се срещна, защото до сега като че ли само имаше оплакване един от друг. Да, те не проявяват никакво желание сами, примерно, да си обучават кадрите. И защото свързано с разходи. Те искат без разходи, ако може да получават чудесни квалифицирани кадри, след това да им плащат малко и ако може, нали, осигуровките също да са намалени. Няма как да стане, защото баланс е основата за една добра система на съществува. Ако тук не получават добро заплащане, квалифицираните кадри, те отиват в чужбина. И какво се получава? Че ние ставаме донор на други икономики, защото той се обучавал тук, квалифицирал се тук, отива там готов, те го лапват, разбира се, и той започва да плаща данъци в друга държава, да прави добавена стойност в друга държава. И пресмятали сме даже така в парадоксален план с колеги, че ние не знам какво получаваме от Европейския съюз, но това, което даваме като човешки ресурс, е много-много повече в пъти.